Аз съм Зиги, малкото зайче с бяла козина и големи уши. Един ден, докато тичах по ливадата, забелязах нещо странно, малка пътека, която не бях виждал преди. Бях много любопитен и реших да я последвам. Тичах и тичах, а с всяка стъпка около мен ставаше все по-красиво. Цветя, плодове, даже пеперуди летяха около мен. Но изведнъж забелязах, че съм се отдалечил далеч от дома. Ливядата вече не беше толкова позната, а гората се извисяваше като тъмна стена. Почувствах се изплашен и започнах да търся пътя обратно. В този момент една стара сова, която седеше на клон, ме погледна и ми каза: „Не се тревожи, малко зайче, понякога за да намериш пътя към дома, трябва първо да се изгубиш.“ И тогава разбрах, че тя е права. Взех дълбоко дъх, успокоих се и започнах да вървя по новия път, който открих в себе си. Скоро след това намерих познатите дървета и върнах се в моята безопасна и уютна нора. От този ден насам, всяко ново приключение ме учи на нещо важно. Не е страшно да се изгубиш, стига да знаеш, че можеш да се върнеш. И понякога, за да откриеш нови пътеки, трябва да тръгнеш по непознатите.